Според търговския комисар Валдис Думбровскис, Бразилия и останалите членове на Меркосур са се отказали от съпротивата си срещу исканията на европейците за повече устойчивост в селското стопанство и други сектори на економиката. Думбровскис изтъкна, че правителствата в Южна Америка са осъзнали, че само така ще постигнат ратификация на договора. Най-яростната критика от Европа е насочена срещу Бразилия, където джунглите продължават да се унищожават. В своя изказване, комисарят подчерта економическото значение на споразумението. Като глобален търговски партньор на Меркусур, Европейският съюз ще получи достъп до големия пазар в Южна Америка, който до сега е бил до голяма степен затворен за стоки и услуги от стария континент. В момента делегациите от двете страни работят по техническото приключване на договора. Водят се и преговори за някои формални аспекти, както и за правната страна на исканията за устойчивост.